Добро утро! Часът е 8:30. Толкова си поспинках направо. Направо сама си завиждам. Вече има хора, които върват към плажа. Има сладко. Ай на здраве с кафенце. Много е слънчево. Съм с къс ръкав и къси панталонки, обаче спах с дълга камзонка на приятеля ми дебело, дълъг ръкав и чорапи, с които в принцип зимата спъвам. Сестрата ми подаде пратка, след като нали са тук точно седем в тераса. Ми даде нектарини. И си имам бранче. Морето в момента въобще се вълнува, няма вятър. Но тича да иде да попее. Чулата си забравих. Дойдохме на плажа, може би от един час сме тук. За Даринка влизахме в водата, тя се опитваше да плувка, сега се препича на стола да изсъхне. Малко е кисела, няма да я снимам сега. На плажа сме. Много яко. Ще ви покажа каква дупка направиха. Дай само. Глейте, глейте. Видите за какво? Огромно дупчище става на въпрос. Дълго. Много яко. Видите какво е баки. Много яко. И водата сама влиза, в смисъл долу. Аз мисля, че си го пълнили, ама не са. Та дупка си беше направила един дядо с внучета или не знам, птица. А там Алекс го направи и го свърза цялото до тук. Обаче те си тръгнаха, ама по-късно ще видят, че е готово. Има доста хора, не е като да няма. И ето я Даринка. Кеф си. Препича се малко да изсъкне на столчето. Алекс си кака тук. И ще се включи по-късно, когато разберем какво въобще ще се случва, какво ще правим. Сигурно ще ходим там надолу, има едно барче, което ми е много любимо. От 2022 с родителите на приятеля ми го бяхме открили. Ние там преди всеки път ходихме на плаж. И да, след което ще хапнем нещо и ще се прибереме. Дари ще дремне, може и ние да дремнем между другото. И след това ще ходим на басейн, да, чакай, че мама ми звънна. То това е. Покажа нашите деца как се заровиха. Те се возят на влакче. Добре. Чувствам се много добре. Влезнах в водата сама е много скучна в водата. Често казвам, въобще не ми да падна. Не е моето. Обичам да съм с някой в водата. Сестра ми е пенсионерка. Сега ще ви покажа. Вижте, това е съдата. Колко е крива. Тя е красива, ама е толкова крива, че знае. Малките бебета, ето му го пръщи. Гушкат се. Дари ги полива отзаде. Полива ги. Ето гледай това. Да го плати пръщето. А, ти! Ма той излезе на второ. Излезе на второ. Не, това е море. Те ще ходят по магазина до темашка. А ние ще ходим ето там да е наберем. Да, сега отиваме до барчето да видим дали продават картофки, дали е това барче, което преди 2-3 години ходихме с неговите родители. И ще ви кажа после да видите дали това. Вижте колко е кристално чиста водата. Това като не е в сезон. Е уникално чистичка. Глей, толкова имаш репки, тя как ще да видите. Топът. Отидохме, нямаше, подминахме 3 различни, след което тръгнахме обратно уж да си ходим, но сега се сетих, че може и най-вероятно да е това местенце човек, даже дали не е бащо. Да, но ако не е нищо, и дори да не е това, просто се прибираме. Ако има картофи, някакви такива неща, може да вземем нещо за гризкане, отивайки към онези
Видяхме една приятелка и с нея се писахме тия дни, защото те дойдоха един ден преди нас. И днеска се писахме, аз честих имения ден, след което тя вика, не знам, що ми имам усещане, че днеска ще се видим. И какво става? Видяхме се, да? Как ще джапанки във водата, бе? Оставих му място, след като иска място, има място. Вижте го какво е бе, да. И след което се побираме кападари и отиваме на басейн. Във водата, in the water. Юху! Преди 2 години пак много е студено. Преди 20 е била тепсия. Така хора. Цвети е много скучна. Да, как е спа до сега? Не е вярно, спах до преди час и половина. И даде преди 20 минути. Да. Дали има 20? Може да не, бег. Ще да. Дари ти нещо да кажеш. Радвам се. Тя до сега плува. До сега плува. Аз ще сложа някакви кадри къси. Ох, мравка. Яко е. Нашата стая е тук. Едно яко време. Хора, сега днеска къде ще ходим? Крайбрежното още не сме ходили. Да, ама днеска не е оферта. По-скоро утре, други ден, като ще е топличко. Така. Днеска ще е студно Приятно пак. искам да ви покажа нещо. Вижте. Какво ми има? Те сте виждали по математика. Абе, застани така. Не мога да се да Нали чертаеме така тук една линия долу и правиме перпендикулар. Ето и на Цвети гадното нещо в ухото. Какво имам в ухото, бе? И нищо. Тя деца направи... О, бе, Марио, бе! Как се казва това? Абе, викам нещо ми е влезнало в ухото. И първо казва ухото. Ухото. Какво се казваше? Индивидуал? Индустриал. Не ми вярва, че Цвети не си е вкъщи. И искаше да прескача. Станата е в крачка. Трябваше тук. Айде, айде бързо, че се скри. Чакай само да го снимам. Абе, лек си, да не падне. Сега Дари ще ви снима как я суша. С едната ръка. Пред мен е прекрасно, просто тя не разпитва. Ще отидем на разходка, да, ще излезем, ще отидем да ловим патета. О, нали, ще видим какво ще е време, защото е по-студено върна от вчера, както ми вика. Ой, да, не стигнем патета, но се надявам да стигнем. Да. И тия дни, като се затоплиш, ходим на батутите. Да, ще ви снимаме колко е огромни. Да, седните как ни вкусяват, ароматизират стаята. Сега ще ви демонстрираме. С ароматизират кола. Да миришеме като кола. Малко плътно ми бяха опси. Ти си малко като гърбули. Добре, айде. И чака пък Дари, направих прическа, изкъпих и себе си. Ето я Даринка. И ще дойде да си покажеш прическата. Вижте каква е готина. Я смърдни леко, когато тук насам да се види. Много яка. Топ сме. Много излизаме и ще ядеме. Ще ходим на парк. Да. И вижте, тя е спусната коса. Вижте каква хубава косичка има. Уникална, сладка, много яка. Опа, да? Много яка, бе.
Много готина. Добре. Правим стрелме и се включим на тънка. Айде. Пръснах и с моят парфюм. Харесвате как мириш парфюм? На бебета мириш. На къпани ягодки с бебета. Бебета с ягодки. Да. Айде. Бях частен фризьор на голямата ми сестра и сега потегляме. Стоп, стич. Сладърка. Айде. Чакаме кака и ми нещо само пакае. Само пакае, нали како? Да. Сега шапката може да се сложиш малко по-назад, не е така козирката да ти е в окото. Да, просто я чакай. Така ме. Така, нали по-удобно? Знаеш колко по-добре седи така. Напиши долу в коментарите за много днес, като изглеждам. Много днес колко е красива. И ти най-добре. Едно е половица. Е тук, на слънце. Е тук слънцето. Вижте. Добре. Вижте, оле, много яко. Много яка близка, ама не към улицата. Ама не, виж слънцето. Добре. Тя не оценява. Ти видя ли слънцето колко е яко? Много яко. Вижте каква прическа. Аз викам боли ме главата, тя вика направи ми прическа. Аз забрах, че му боли главата и по-своята много да така, че първи. Да, тя нямаше да ми даде. Малко съм облечена. Ама е фани си го. Той вика, че било за Дари и аз да го нося. Да. Добре, окей. Ето. Къде отиваме да каже? Къде отиваме? Ето я колата там. А как знаеш как да го постръмниш? Вижте така. Не се чете като се затвори пак едно пък. Колко е модерно това от 1 до 10? 8. Кое бе? Това с панталони с джапанки. Тя дори да разбраза. Чакай, стой. Я е така пак да стане. Чувства ли се като сардини? Консерва? Така не можеш да тръгнеш на това. Кога си била сардина? Нищо, тя е съгласна с мен. Да. Оставам на страта описанието в канала е. Какво описание? Канала в описанието ви. Така че ако искате да последвате и да гледате, отива в канала Какати, да. И така, ако искате да последвате, тя никога не слага моето, но такъв живота просто завижда. Какво да ви казвам? Нали ми? Че чорапи шекли грозно, ама я покажи. Покажи пак да моля. Няма да покажа, Айде, защото моля, никой не ми вижда чорапите, само ти. Гледай. Ей! Fancy schmancy! My sister, the most beautiful girl in the world. Окей. Ай. И сега какво? Нищо. Просто снимам безмислено. Виждам колко е тъжно. Ще убиш ли патата днес или нещо друго? Не иска. Я котенце. Вижте малкия стич, къде се вози. Вижте го. Дали му мирише? Како? Дали му мирише на стич? Дали му мирише? О, колко издавната по извиняй, како? Шегувах се. Шегичках се. Не там. Той не е пусто. Това няма мога да го даде. Дай бе. Удри. Мина рекорд. А той е много заребяващо с тази мелодиката. Не мелодията. Минаш 800 минаш. 900 минаш. 3 за щастие. Кака ми каза, че не съм фанала тем, пък според мен съм си фанала. Просто маничко. Малко за щастие. Окей. Чакай, много хора идват. Не бе, чак, много хора идват. Твърде на хората чаем. Всеки път. Много. Оле, каква е тази коркова, такова този. Това е много. Алекси, моля ти седе. Алекси, де. Айде, изкачваме. Мариуша го ритна, казва. Давай, цепи. Как го пуши котката, го пуши. Тя има мустаки. Има мустак, вижте. Има мустаци. Така, туалетна не бях виждала, гледайте. Пускаш стинка и те върти, докато пикаш вътре. Но якти. Сега ти фанала повече тенче, но якти. Тичка. В Дари, като беше малко, я беше страх в тия, сега пък е голяма за тях. Аз не му изоставя, вече ще плачва. Отиди си купи купче сам. Без мен.
Без мен. Беше на кадър. Минахме през аптеката и купихме, не дей показва името, не дей продуктово позициониране, сироп за кашлица. Юху! Юху! Вече имаш приятелче! Аре, какво ти я каза? Имаш и приятелче. Това вече няма да се скъсва, виж? Да. Едното е за кака. Просто искам да снимам във видеото как ми седи на един конец. Цвети всеки път. Цяла стена с чипсове. Нали не е знак? Почваме до един ресторант, стигаме 30 минути. Накрая стигаме и един човек ми нас посапва храна и казва, не, ние затваряме. Вече 10 малко, 10-5 минути. Сега отиваме до едно друго място. Не, няма. Той гледа тук тия. Да. И сега отиваме до друго място. Тъй като това, което искаме е затворено, обаче казаха, че абсолютно също го има на центъра. Така че го има абсолютно също на главната, само където едното е бар и пица, а другото е риба и бар. Нещо такова. Сега ще видим дали ще кажа, че затварят. Стигнахме и успяхме да хванем храната. Най-вкусната салата, която може да съществува на морето. И Алекси. Че енергия след като хапна, нали? Очи седиш така стъпа физиономия, стига, че си лъзавите между пространствено. Йовка ли иска? Казвам ми, че преди време ще изглеждам на тази жена. Днеска Цвети прилича на Йовка. Аз как да се чувствам сега, почне аз си там кадровата коса. Толкова е бухма. И пълна физиономия. Аз знам, че е бухнала косата просто за това. Бил ми същия носа. Айде. Искаш ли това да стане същия като нея? Нали ви казах, че тя е Рангел, аз съм Йовка? Ето ни двамата за. Виж бебето ни. А всъщност в реалния живот. Бебето ни е. Живота ето го. Последни думи. Главно ти ако не скажеш. Ма то не се вижда. Ето така се виждам и вкъщи. Погледавам се, защото не знаеш хората как е. Кола, сега ще отидем за палачини, как работят. Натиснете лайк, абонирайте се за видеото. И какво говорим? Какво си лафи? Казах им да се абонират и да дадат лайка на видеото. Лайка? Изпочаеш и пиеш от лайка? Да събереме поне 50 лайка. Аре, 100 абоната. Поне 50, моля ви. Споделяйте в това видео. Моли ви се, разбира. Кажа моето малко време. Хора, само да кажа, че фащам тези стичове, защото имам стич шапка и ги привличам. Да, така е правилно. Така е, да. Ето го бебета. Защото аз вчера си бях казала, че утре и някой път ще намеря приятел на беби другия стич. Ми да. Ще удари ток. Тока ще удари. Няма да стане известно. Чак, че да си на... сега да ходи така. Модерно. Виж и как е така вчера, като се побърк. Марио, бе, детето, гледай, бе, къде са ксиите гледаш? Тя палмите да види къде ги прибират утре да ги крадне. Къде е утре още сега? Его чек си там отвън. Говорихме си как трябва да се снимаш, защото никога не сме имали такива снимки там на принцеси Кака. Просто си представете Цвети. И чакайте, нали помните за Йовка преди? Не Йовка. Нали знаете в Италия или там във Франция са били с едни бухнали бели коси
Ето тук Цвети ще сложи снимка на тези тия бухналите косиета. Персона. Колко повече букли, толкова по-нависоко. Да, и тя ще е такава принцеса. Тя игра, че с тази коса трябва да хода много забавно. Сега пак спрямо видото сигурно, защото толкова ти на тебе. Аз даже избрах роки. Ама аз ли си избирам роки? Може да го щипнем на ушите. Колко струва? Имам сигурно 40 лева, примерно. Колко? Те тук те обличат, слагат ти шапки, работи и те снимат като примадона някаква. Мона Лиза. Като принцеса. Мона Лиза. Снимаш ли колички? Алекс, стили, ела. Стили. Елате, да ви покажа моята бъдеща количка. Моята е розовата. Не костенурката, моята е тая отпред е розовата. Аз искам тази червената. Не слагай пръсти по витрината. Стипни, пак типни. Това е MG1. Абе, Цвети! Да, прилично на Кьоник. Да, съм мила, трябва и за мен да мият малко. Ако има скучно на работа, ще има... Алекс, виж, има аска. Не чак толкова много. Тести мишки. Ето ти стича. Тази машина може би не е 48-та за днес. Има и пик чучу. Пак ли пик чучуто ще фащаш? Пак ли една игра 50 стинки? 2 игри. Ние играхме май преди малко тук, бе. Двата грава. Тя са най-вкусните получва. Здравейте. Виж какви малки палми. Това отреща са палми, виж ли ги? Да, Алекс вика, че било на нас. Как е на нас, бе? Ето, шоколад и ягодка. Приморско тук завитно, при елзите. Как го пусна ли верно? Харесва ти? Добре. Тя е леко хрупка и направо. Топ. Моята е най-вкусна. Кой? Те бял шоколад. Оп, бял шоколад. Да, това шоколад. Я видиш поди с лопар, не знае. Тя поне от към шоколад няма такъв проблем с вкусването тия деца, дето. Но ми трябва една тоалетна много бързо. Вика, нека тия деца, дето усет както ядат шоколад. Да, тя е така, след като яде. Тя е така. Аз? Просто като не съм ял много дълго шоколад тогава. Да, и сега не спираш. Иначе по принцип не съм. Аз преди това не съм ял шоколад. Я виж как ти дойде адреналин. Тя поне хапне един бомбон, преди да трябва да си лягаме. Аз се бях побъркала още в ресторанта. Тя става така. Преди поне като нямам сладко, поудявам, а сега откакто нямам сладко, поудявам нон-стоп само да дам. Добре, може би не си имам приличам на Йовка. Ама да ме видиш как изглеждам, после да не виждам. Да, сте виждам. И не усети е крив. Светенцето си яде в плачинката и викам. Гледам се тук на камерата. Покажи ме тук на камерата, изглеждам различно. Иначе съм по-хубава. Да. Да, бе. Може би и наистина приличам на Йовка. На Йовка? Остани ли е гадната плачинка за 8 лева? Виждай. Тя каза, че би си взел обаче на 2 лева, ще поставя, че ги дъвче. Не, даже 2,50. Ягоди. Ето и Дара. Не, много ми е вкусно. Яшкаме с плачинка. Браво. Така че Трудно. на този път Нямам търпение утре да сме безвръхни. Утре вече да е достатъчно топло. Казах, че най-лозите и сега пеят най-лоза песни, каквато е сладурките. Много сладко. Притича е такава хлебарка. И сега им чувство, че продължават да тичат, а няма вече. Ти видя ли какви мишки и хлебарки? Харесва ли? Да. Това е Сергейца по 20. Сме изгорели устите, верно. Прибрахме се и танцувах малко. Танци. Да. Това беше от втория ден. Надявам се да ви е харесало. Явно ще го направим тенденция, така приключвам в огледалото. Утре отиваме на новото място. Сутринта от 10 трябва да освободим тази стая. Не знам какво ще правим до 2. Въпреки че съм написала, че е 10-11 някъде ще стигнем. И се надявам да мога да се настаним по-рано. Ще бъде перфектно. Но ще видим какво ще се случва. Та-да. Това от мен. Лека нощ, ако ви харесва видеото, харесайте го, абонирайте се и цъкнете камбанката. Пиу-пиу!